Започваме седмицата в много добро настроение, независимо от лошото време. Като днес ще играя срещу последовател, така че ако искате да играете с мен, просто ми пишете в Instagram. И днес съм много развълнуван, защото ще пробвам новите ми обувки, които пристигнаха вчера. Естествено, аз се направих, че получавам пиар пратка от Уилсън. Знаете какво казват? Fake it till you make it. Така че очаквайте оценка от 0 до 10 после. Но да отиваме към корта и да започваме тренировка. Вижте, те изглеждат много добре. Направо къртят. Здрасти. Мен. Ивайло. Как е? Моля? Така. Притесняваш ли се? Ще чадеш бой. И докато загрявахме с малячето, си поговорихме малко и той се оказа всъщност страшен пич. И това е едно от нещата, които харесвам на тениса, е този социален контакт. А вие не забравяйте, че аз се опитвам да стана най-известният тенисист в България, така че ако ви харесва съдържанието и искате да ме подкрепите, ме последвайте. Гледайте, паси обувките. Но, айде да започваме. Единственото нещо, което усещах много добре в тази игра, беше сервиза, но всичко друго... Вижте какъв тапак. Трябваше просто да го ударя. Не. Аз ще го забия в мрежата. Виждате ли, това много се ядосвам, като го гледам. Сега, като го гледам, като давам. Това е абсолютно реалистична реакция в момента на това, което виждам. И полудявам. Защото и аз знам какво да направя. И коментарите ще кажете, трябва да го бутнеш малко напред, трябва да го направиш така, или си какво. Човек, знам какво трябва да направя, но не го правя. Друго е като играеш, окей. Иначе това беше много яко, видяхте ли как го хванах? И тук в много важен момент, за много важна точка, така се ударих в пищяла. Мале, причерня ми. Буквално куцах. Долу е гадно, всеки, който се удрал знае, но трябваше да продължа да играя. И само да ви кажа, че обувките са 10 от 10, много са удобни, много са стабилни, не ми направиха пришки, а миналите ASICS ми направиха пришки, а тези на Уилсън не ми направиха, така че получават бонус точки и за това са 10 от 10 и ви ги препоръчвам много добре. И след мача помолих Денис, един от треньорите в Дипломат, да ми покаже как да правя слайс като хората. Tom Beckham play slice? Самата ти тежест в тялото трябва да падне в топтер. Както си така в топтер, после... Виж как отивам към нея. Смисъл, хоп. Това е добре. Тук влезе хубаво, отсечия. Дай пак. Отпусти ръка. Така. Като за последния слайс ти беше пак слайс. Ето последния слайс, както влезе на пресия. Както стана. Просто След тенисчето шахче и задължително, като нямаме пешка, използваме гръбчета. Бедно тия души. След това реших да тренирам ретур, като се опитвах да връщам сервисите на един от състезателите, които тренират на кортовите Дипломат. И днес имаме кошница пълна с топки, която е за сервизи. И днес ще тренираме сервис, защото не съм тренирал отдавна, независимо, че последните пъти е добре, трябва да работя на техниката и на тайминга, за да го направя като хората. Готови сме, сега ги събираме и тръгваме. И след това е време за блъскане в залата. Като направих малко ръце. И след това завършихме с сауничка.
димим направо. Пак ти якото. Ой, дишичката ти. Дишичката златна. Сега се разтягам и чакам да дойде новия ми опонент. Здрасти, Ивайло. Много е приятно. Как си? Добре, ти как си? Перфектно. Готов ли си да падаш? Така. И преди мача пием кафенце, си поговорим малко, да се запознаем и пак казвам как ще се запознаем иначе с такива хора. Този пичага е рибар-инфлуенсър и също много интересен човек, така че ако не беше тениса, не знам как иначе ще го познавам този човек. Това беше много тегъв матч. Братлето имаше много странен, много различен стил на игра. Или аз бях слаб? Да, най-вероятно аз бях слаб. Това е истината. И паднах. Но пък изгорих много калории и беше готино. Бах ти мача, но паднах затова. За наказание ще бия сервис, защото съм тапак. Отново направих тъпи грешки. Волето не струваше за нищо. Моето воле не струваше за нищо. Сервиза не можах да си отпусна ръката. Направо, кой да ви говоря? Бах тъпя спорт. Един ден си окей, на другия ден си пълно дърво човек. Нищо не става от тебе. Това е за вас. Това е за вас. След това реших да потренирам малко от скока, защото трябва да скочиш и да се приземиш на единия крак и другия крак да ти е във въздуха. Аз това не го правя. Естествено. И това нещо трябва да се промени. Това ще се промени, но трябва да мине време. На корта дойде Ивана и искаш да направи малко ретур. Аз тък му имах нужда да си излея на някой гнева. След сервизите сега ще поцъкаме малко с Ивана, защото тя се учи и ще размажа. Следващите дни реших да си почина малко, защото ръката започна малко да ми боли и още ходих на фитнес, разтягах се и то 2-3 дена и ти мина ръката, така че всичко е точно. Така че ще се видим следващия път и ме последвайте, ако искате да видите как дърво става мръсно про.